Следва ново забавление. Тук ще правим представление. Ще играем ние пред пълна зала. Публиката ни очаква онемяла. Пиесата ни вече е готова. Репетирахме историята нова дълги дни, безкрайни нощи. Костюмите пробвахме до снощи. А декорът ни необикновен, от най-добрия майстор сътворен. Ето, завесата се вдига и на сцената пристига главният герой. Но да кажем кой е той. Мил, грижовен и добър баща решил да жени своята дъщеря. Но тежка мисъл го връхлита и не спира да се пита тази опърничава мома кой ще вземе от дома. Качествата й са всепризнати, красива, умна и богата, но няма вече кандидати, защото твърде е чепата. Един бил дълъг кът върлина, друг ядял пък за стотина, трети с пари се фукал, но тотално бил изкукал. На всеки кусор тя намери, скри се и се начумери и се хвана за главата на девойката бащата. Второ действие разкрива девойката красива, защо е станала чепата за зла участ на бащата. Имала си тайно тя приятел, романтичен и мечтател, мил, добър, красив, сърдечен, умен, работлив, човечен. Имал малък недостатък, не живеел той сред блясък и на него нивга не би дал ръката за нищо на света бащата. И тогава девойката решила, няма пък да бъда мила с никого от тези кандидати, дето тук ми води тати. В действие трето бащата сърдит обявява своя план страховит. С първия просяк, що мине от тук, тръгваш веднага, без дума и звук. Притихнала девойката смирена, уж с бащината воля примирена. Но след тръшването на вратата мигом грабнала листата и с трепереща от бързане ръка написала на любимия така: скоро на просяк ти се преправи и тук на татко ми се представи. Момъкът с изненада изпълнил заръката веднага. Бащата, макар и с нежелание, устоял на своето обещание и след час изпратил до вратата просякът и дъщерята. Наближава на пиесата финала. Бащата скубе си главата побеляла. Яд го хваща на съдбата сполетяла дъщерята. И тогава на вратата застава двойката позната. Хванали се за ръце, обичащи се от сърце. Бащата истината научава, на любимата си дъщеря прощава. Завеса. Тук играта спира. Публиката аплодира.